Трябва ли да обясняваме на децата, като те са малки и не разбират? Според мен да. Трябва да отделяме времето и да намираме търпението у себе си и да им обясняваме нещата, разбира се, по начин, който е подходящ за тяхната възраст и за тяхното ниво на разбиране, каквото и да е то. И това е особено важно за ситуации, които за нас са елементарни, които ни се струва, че не са нищо особено. Но за детето те са нещо, което се случва за пръв път, което е абсолютно непознато и може да има и силен емоционален заряд и детето, когато не е подготвено, не знае какво да очаква, не знае какво трябва да прави, може да му остане много неприятен спомен за цял живот. И не просто спомен, а и много други преживявания, които след това да му въздействат негативно. За какво става въпрос? Например, ако му предстои на детето посещение при лекар, или трябва да отиде да му вземат кръв, или някаква манипулация да му направят, или планова операция, особено ако е нещо, за което ние знаем, че ще се случи. И ние, понеже знаем, че е неприятно, и решаваме да не обясняваме на детето, да не се оплаши, да не се стресира, или пък за да не би да каже, че не иска да отиде и да почне да създава проблеми. И за да си спестим нашия дискомфорт от цялото това нещо, се случва да прибягваме по някой път до това да не кажем истината. Примерно да му кажем, отиваме тук за бомбонки или отиваме при една леля, само ще си поговорим с нея и ще си тръгваме. Всъщност лелята му слага инжекция или там му прави нещо друго, което боли и е неприятно. И това не е окей. Или пък, например, друга често срещана такава ситуация, от която много травми могат да тръгнат, е концерт в детската градина или към някаква извънкласна дейност, където се излиза на сцена и се пеят песнички, се казват думички, танцува се и така нататък. Има деца, които искрено се наслаждават на това да са на сцена, на вниманието на всички и те се чувстват спокойни, се чувстват свободно. Но има деца, за които това нещо е много голям стрес. Те буквално замръзват, не знаят какво се случва, не знаят къде се намират, забравят си думичките, забравят си песничките, тялото им се вдървява и просто преживяването е наистина кошмарно за самото дете. И това нещо след това естествено си има и своите последствия. Затова е хубаво ние като родители да ги обясняваме тези неща. Дори да ни се струва, че то си е ясно и няма какво да обясняваме, е хубаво да подготвяме децата за тях. И това се отнася даже и за още по-такива съвсем ежедневни, прозаични неща, като когато ще ходим на гости на някого. Детето, ако преди това не е ходило на гости, освен при баба и дядо, може да не знае точно как да се държи, да се стеснява, да го е срам, примерно да го е срам да ни каже, че му се ходи до тоалетна или да попита къде е тоалетната, или ако го посрещнат с подаване на ръка, то може да не знае, че трябва да си подаде ръката, за да се ръкува с човека. И цялото това незнание и неяснота води до едно чувство на срам, на чувство, че нещо не правя както трябва, че се излагам или пък, че всички ме гледат и още много други неща според това каква е ситуацията. И ние може да предотвратим голяма част от това нещо. Разбира се, не всичко. Няма как човек да е подготвен за всяка една ситуация, но там, където можем, е хубаво да подготвяме децата предварително, така че да знаят какво ги очаква и когато пък не знаят какво ги очаква, да се чувстват достатъчно уверени, че имат базовите социални умения, че знаят какво се прави, какво се казва, знаят, че не е срамно нещо да не можеш, нещо да не знаеш,
че не е срамно да попиташ, и това реално ще им спести много срам и много неудобства и много неприятни ситуации. И всъщност това е много хубав подарък, който ние като родители можем да им подарим. Да им подарим чувството на яснота, на увереност, на това, че знаеш какво правиш, че можеш да се справиш, дори да не знаеш какво се случва, защото можеш просто да опиташ и дори да сгрешиш, няма нищо, ще опиташ пак и докато стане. Надявам се това видео да ви беше интересно и полезно. Чао и до нови срещи!